Твърде много съм желал да имам тази пасия с вас преди да стана. Защото ето няма вече време, докато не дойде Божието царство. Това е моята плът, която се дава за вас. Яще. И това правете за моето споменание. Ето, това е моята кръв, която за вас се пролива. И това правете за моето споменание. Пийте. Истина ви казвам, един от вас ще ви предаде. Исусе, да не би да съм аз. Този, който допне своя другото, той е. Господи, Исусе, да не би да съм аз. Юда, извърши това, което можеш да извършиш, но час по-скоро. Симоне, Симоне, ето Сатана ви изисква всички, за да ви пресее като жито, но аз се моля за тебе, за да не паднеш в изкушение. Учителю, готов съм да отида с теб в тъмница, дори на смърт. Истина ти казвам, Петре, педелът ти няма да пропее днес, докато не се отречеш 3 пъти, че ме познаваш. Наречен. Бъдете и се молете, за да не паднете в изкушение. И той се отдели от тях, на него легано, и като коленичи, молеше се казването. Момче! Ако е възможно, татко ми, нека ме отмине тази чаша, но не моята воля, Боже, но твоята нека бъде, татко моя.
станат като големи капки кръв, повикахаха на земята. И като стана от молитвата, дойде при учениците и ги намери заспали от страх и рече: Защо спите? Нали ви казах да отидете и да се молите, за да не паднете в изкушение? Докато още говореше, ето едно множество, и този, който се наричаше Юда, един от 12-те, вървеше пред тях и приближи се до Исуса, за да го целуне, а Исус му рече: Юда, целувка ли предаваш човешкият син? Господи, дай нож! Не, Петър, прибери ножа в ножицата си, защото истина ти казвам, който вади нож, от нож ще умре. А вие, като срещу разбойник ли сте дошли с копията и тояги? Когато бях всеки ден с вас в храма, не повдигнахте ръка против мен. Но сега е вашия час и властването на Бога. И като го хванаха, го заведоха в къщата на първосвещеника. А Петър следваше отдалеч. И когато накладоха огън сред двора и насядоха около него, и Петър седна между тях, и една слугиня, като го видя седна от огъня, се вгледа в него и каза: И беше с тях. Нещо се върнат. И той беше с тях. Лицето му го издава. Хора, нещо се бъркате. И той беше с тях. И между другото е галилеяни. Хора, разберете ме. Истина ви казвам. Не го познавам. И веднага, докато още говореше, петелът вървя. И Господ се обърна и погледна Петър. И Петър си спомни думата на Господа, как му беше казал: преди петела да пропее, ти 3 пъти ще се отречеш от мен. Ако ти кажа, не ще го вярваш. И ако ти задам въпрос, не ще ми отговориш. Но от сега нататък, човешкият син ще стои отясно на Божията сила. Тогава Божи сили си ти. Ти право казваш, защото съм. Богохулство! Ето, сами чухте, не ни трябват свидетели. Отведете го. Пилате, излез! Пилате, намерихме този, че развращава народът ни, забранява да се дава данък на кесаря, като казва за себе си, че е помазаник и цар. Ти ли си юдейският цар? Ти право казваш, защото съм. Аз не намирам никаква вина в този човек. Пилате, той вълнува народа, понеже получава по цяла Юдея, като започна от Галилея, стигнал чак до тук. А Пилат, като чу за Галилея, попита дали човекът е галилеянин. И като знам, че от областта на Ирод го изпрати при Ирод, който също беше в Иерусалим през тези дни. А Ирод, като видя Исуса, много се зарадва, защото отдавна желаеше да го види, понеже бе слушал за него и надяваше се да го види, да направи някакъв знамение. Излез! Ироде! Кой казваш, че си ти? Кои са твоите ученици? Говори се, че вършиш чудеса. Направи чудо! Цезарю, той развращава народа, като казва за себе си, че е царят.
Този цар? Ваше Величество, накажете го, върнете го на Пилат, той управлява. Отказват да го съдят, пратиха ни при теб. Доведехте ми този човек като един, който развръщава народа. Но ето, аз го разпитах и пред вас и не намерих никаква вина относно онова, за което го обвинявате. Нито пък Ирод не намери, защото го изпрати обратно при нас. И като го накажа, ще го пусна. Ще го наказвам. Накажете го. А той беше задължен да им пусне за празника по един затворник. Достатъчно му е! Пилате, понеже приближава празника Пасха, ти си задължен да ни освободиш един затворник. Да попитаме народа кого желае. Исус или Варава? Да питаме народа. Кого желаете? Исус или Варава? Аз не намирам никаква вина в този човек. Аз мисля, че е достатъчно това. И като го накажа, ще го пусна. Разпъни го! Разпъни го! И Пилат реши да изпълни искането. Пусна онзи, когото искаха, който Водете го! Хайде! караха и други двама, които бяха злодейци, за да ги погубят. И когато стигнаха на мястото наречено Ловно, там разпанаха него и злодейците. Единият от дясната му страна, а другият от лявата. Хайде, по-бързо!
Отче, прости ми, защото не знаят, що върши. И разделиха дрехите му, като хвърлиха жребий, а народа стоеше и гледаше. Заедно с тях се подиграваха и началниците, като казваха: Други не избавил! Нека избави себе си, ако той е Божия син! Ако ти си помазаника, избави себе си, а и нас. И от това пари не се умищи, който си от същото съждение, а и ние справедливо сме осъдени, понеже получаваме заслуженото за това. А този не е извършил нищо лошо. Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. Истина ти казвам, още днес ти ще бъдеш с мен в рая. А беше вече около 6 час и тъмнина покриваше цялата земя до 9 час. Когато потъмня слънцето и завесата на трона се разбра, по средата Исус извика със силен глас: Свърши се! Отче, в твоите ръце предавам духът си. А стотникът, като видя станалото, прослави Бога, като каза: наистина този човек беше праведен. И ето, един човек на име Йосиф, който беше съветник, човек добър, праведен, който не се беше съгласил с решението и делото им от юдейския град Ариматея, който и само чакаше Божието царство, отиде при Пилат и поиска тялото на Исус, и като го свали, го обви с плащаница и го положи в гроб и сеч скала, където никой още не беше полагал. Seni kal,
Сутринта рано жените дойдоха на гроба, носещи ароматите, които бяха приготвили, и намериха там отворен от гроба, и като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И като бяха в недоумение за това, ето, пред тях застанаха двама ангела с блестящи дрехи и им казаха: Защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея, като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден в ръцете на грешни човеци, да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. И те се спомниха думите му, и като се върнаха от гроба, известиха всичко това на учениците и на всички други. И когато говориха за това, сам Исус застана посред тях. Исус възкръсна, той е жив, няма слова. Докато не видя с очите си и не пипна с ръцете си, аз няма да повярвам. Той възкръсна, жив е, няма го. Защо се случва това? Защо се пораждат такива мисли в сърцето ми? Дома, ела, пипни ръцете ми, виж нозете ми, защото дух няма меса и кости, но аз имам. Бог мой, Господ мой. И ги заведе до едно място срещу Витания, и вдигна ръцете си и ги благослови. И като ги благославяше, се отдели от тях и се възнесе на небето. Изпращам върху вас обещаното от Отца ми, а вие стойте в града, докато се изпълните със сила от Бога. Искам да ви кажа, искаме да ви кажем, че направихме всичко това с много труд. Не мога да кажа, че всичко мина гладко, но това е просто бегла представа пред това, което Исус